село Осетеново, община Павел Баня, област Стара Загора. Кукерските игри са един пъстър одухотворен предпролетен народен обичай. В основата на празника стои прошката, която всеки иска от по-възрастните в семейството, като им целува ръка. Добре дошли, скъпи приятели, в село Осетеново, община Павел Баня. Е празник, ден за прошка. Преди това ще изпълним обичая хамкане. Хайде с нас, слагай тук на сервата, битката, бутънките, калвата. Хайде, деца, наредете се, да видим кой ще хвани калвата, кой ще е жив и здрав през годината. Браво! Ето нашето мишище. Тази година ще е жива и здрава. Хайде сега, децата и снахи да наредят да си взем прошка от векара. Хайде син, да вземе си прошка. Прощавам. А сега са ни дошли и драги гости, които ще изгонят злото нашите кукери. Всички тях, като закривници от злото, кукерите се схващат за кълъчките и образуват кукер-хоро. Като по този начин тезат кръга, за да не може дяволът да влезе вътре в него. Но злото винаги намира откъде да се промъкне, за да развали хармонията и да напакости на хората в семейството. Така и дяволът влиза в кръга, но няма от кукерите бива убит. Състав на Осетеново община Павел Баня. Желаем много здраве и щастие, бъде здрави. Миналата година бяхме много доволни и затова тази година пак тук, за да изгоним злите духове и да дойде доброто. Добре дошъл! Добър вечер, човече, честитите гости! Чорбачи, днеска е празник, загубен ден за прошка. Помните, взимаха ли си прошка от тебе? Да, взимаха си всички. Сега аз черпа. Дай Боже. Чорбачи, ние сме чули и сме разбрали, че си имали малко момче. Малко момче е кукерче. Пусти го с тази, дойде голям кукер да стане! Пускам го, да! Музиката
за какво сме дошли. Там, където се играят кукерски игри, здраве и берекет да има, да прилива в кошовите жито, да прилива в бушвите вино, да потъне в дън земята злото и да царува доброто. Кукер ли медана заорава, скачайте, подскачайте тогава, люшкайте, разлюшкайте звънците, да звънят от семена брездите, да се дига до небето ниви, да са всички сити и щастливи. Аз съм Болга, че обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче и лясна, в дни велики славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Аз съм българче свободен, край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Чорбаче, днеска е голям празник. За празника трябва да бъдеш ефектен. Ще те обръснам. Имаш и на голяма прадеж да те обръснам. Да, нямам против. Бръсна от тази страна. Колкото косми от тази страна паднат, толкова клина жито да набере. Пръсна от тази страна, колкото косми от тази страна паднат, толкова тона вино да налееш! Пръсна от тази страна, колкото косми от тази страна паднат, толкова жълтици кисията да има! Чорбаджи, ние сме тръгнали добро да будуваме, злото да изгоним. Ей, кукери, убийте дявола! Само добри хора, да си живи и здрави. Благодаря и вие да сте живи и здрави. Желая на всички граждани и гости да бъдат здрави и чистити. Всичко хубаво! Проводихме всички духове, убихме дявола, наричахме да бъде здрава и да векетна година. Изрецитирахме скорто тази българче. Това беше от Ефливо, община Бабелбания.